Здравейте на всички зрители на моят YouTube канал. В днешното видео ще разгледаме какво време ни предстои за периода от 10 до 13 януари, като ще видим в кои райони може да очакваме снеговалежи и каква ще бъде акумулираната снежна покривка за тези райони. И така, нека да започваме. Отворил съм сайта на Met Office, това е на британската метеорологична служба, и гледаме картата с фронтовете. Тук може да видите континента на Европа и ето тук, където ви показвам в момента, тук са границите на България, даже ще го очертая, за да бъде по-лесно. Горе-долу ето тук се намира България. И така, може да видите този голям циклон, който е над Северна Европа, и тук са изобразени също така фронтовете. Например, с червения цвят може да видите къде е позициониран топлия фронт по този циклон, а с синия цвят може да забележим къде е позициониран студения атмосферен фронт. И така, този циклон се нарича Чарли и ето го този студен атмосферен фронт, който наближава България към 10 януари. И на 10 януари след обяд вече над северо-западна България ще започва да нахлува студения въздух, който е свързан с този студен атмосферен фронт. Ще се повишат поривите на вятъра. В северо-западна България поривите на вятъра днес след обяд могат да достигнат до около 60-70 км в час, а в последствие по-късно и през вечерта пориви на вятъра ще има в цяла северна България, като стойностите ще достигат до около 50 км в час. И така, сега нека да отидем към сайта на LXCharts, за да видим малко по-подробно. Тук гледаме вече температурата на километра и половина над морска височина, гледаме карта за цяла Европа и отново нека да ви покажа къде са границите на България, за да се ориентирате. Ето тук е България и виждаме студения атмосферен фронт, който наближава нашата страна. Сега нека да видим как той ще премине през Балканския полуостров и през България. Ето виждаме, студения атмосферен фронт ще нахлуе тази вечер и по него ще започнат слаби валежи от дъжд и сняг. След малко ще ги видим в детайли точно къде ще вали и каква снежна покривка може да очакваме. Но това, което сега искам да забележите, е как на 11 януари се образува циклон над Централното Средиземноморие. Ето го тук този циклон. По този циклон ще има допълнителни валежи, най-вече в Южна България, като най-значителни валежи ще бъдат в планините от Югозападна България, по топлия атмосферен фронт, свързан с този циклон. Сега нека да погледнем този циклон, изобразен тук и на картата от британската метеорологична служба. Само да махна това бяло кръгче, което добавих. И така, сега нека да видим как британската метеорологична служба симулира появата на този циклон. Ето го тук циклона към сутринта на 12 януари и топлия фронт, който виждате как се настанява над Гърция. Над Гърция също така ще има снеговалежи. Над Гърция ще има дори по-сериозни снеговалежи, защото циклона ще бъде по-близо до Гърция. Но по топлия фронт, който може да видим тук на юг от България, също ще има валежи от сняг, които ще бъдат на 12 и на 13 януари, като ще започнат от 12 януари сутринта. А сега нека да разгледаме малко повече в детайли преминаването първо на студения атмосферен фронт, а след което и на валежите в Южна България по този топъл фронт. Първо нека да видим какви пориви на вятъра може да очакваме по преминаването на студения атмосферен фронт. Това, което ви казах, че ще имаме пориви на вятъра. Ето тук в северо-западна България, в случая гледаме симулация от един от регионалните модели. Това е френският модел RPG, той е с висока резолюция и може да видим как в следобедните часове на северо-западна България ще имаме доста силни пориви на вятъра до около 60-70 км в час, след което виждате, че на цяла северна България по студения атмосферен фронт до полунощ ще има пориви на вятъра от 20 до 50 км в час. А сега нека да видим какви валежи може да очакваме първо по преминаването на този студен атмосферен фронт, като ще избера Европейския център по средносрочно прогнозиране за тази симулация и ще отидем на картата с приземното налягане и с валежите. И така, ето виждате как слаби валежи от дъжд и сняг ще започнат в ранните сутрешни часове на 11 януари. Както може да видим тук симулирано от Европейския център по средносрочно прогнозиране, те ще са доста несъществени, не очакваме сериозна снежна покривка, свързана с тези валежи. В ранните сутрешни часове на 11 януари вече валежите, както виждаме, малко са се позасилили. Над Стара планина ще има валежи, ще се акумулира тънка снежна покривка, но по този студен атмосферен фронт не очакваме да има много сериозни валежи и дебела снежна покривка. Нека все пак да видим
каква снежна покривка прожектира американският модел GFS. Защо избирам именно GFS за снежната покривка? Защото мисля, че този модел е един от най-добрите конкретно за прогнозиране на снежна покривка, особено в краткосрочни срокове, както е в случая, гледаме буквално за 1-2 дена напред. И така, виждаме снежната покривка. Сега първо по студения атмосферен фронт, най-вече по протежението на Стара планина може да очакваме от 2 до 5 см, локално и малко повече. Също така над Лудогорието, както може да видим на 11 може да очакваме да се акумулира много тънка снежна покривка. Това ще бъде от 1 до 2-3 см. Над Варна може да, примерно по Черноморието, може да превали малко мокър сняг, но като цяло не очаквам да се образува снежна покривка по Черноморието, най-много да белне лекичко по тревите по западните квартали. Това е очакванията ми по студения атмосферен фронт. Сега нека да видим вече, когато започнат валежите, които ще бъдат свързани с този циклон, който виждате тук над Италия. Отиваме на картата с валежите и нека да видим как по този циклон, ето виждате как на 12 януари сутринта започват валежи от сняг в югозападна България, след което се разпростират почти на цяла Южна България. И тези валежи ще продължат до около 13 януари, но виждате този циклон постепенно се запълва, разпада се, той ще бъде откъснат от източника си на студен въздух, така че бързо ще се запълни. И сега нека да видим какви валежи може да очакваме до края на обстановката и най-вече каква снежна покривка може да очакваме. Гледаме симулацията от GFS модела, но сега вместо да я гледаме на тази карта за Югоизточна Европа, бих искал малко да доближа и да видим в малко по-голяма резолюция и по-големи детайли, така че нека да видим сега не за Югоизточна Европа, а конкретно ще отида за Гърция. Така, гледаме доближено конкретно за Гърция. Тук вече може да видим дори и сантиметри, които са прожектирани от модела. Както виждаме по тази обстановка, най-сериозни снеговалежи може да очакваме по планините от югозападна България. Тук ще се добавят до 10-20 см снежна покривка. За София това, което очаквам е снежната покривка да бъде около 10 см. Най-вероятно ще бъде от 5 до 10 см. Или най-много може да добавя още няколко до 12-13 см. Това са моите очаквания за преминаването на тази обстановка конкретно за София. Както виждаме, в Южна България може да има тънка снежна покривка. Нека обаче да погледнем малко по-високо резолюционна симулация на тази снежна покривка, в случая от ICA модела, който е с по-висока резолюция конкретно за Европа. И може да видите как той симулира преминаването на този циклон. Тънка ще е снежната покривка в низините в Южна България, включително и в Западна България, от 5 до около 10 см локално може да има, а по планините вече над Югозападна България ще се акумулира от 10-20 см. Също така на централна Стара планина ще имаме от 5 до 10 см, като цялото протежение на Стара планина локално може да имаме до 10 см, включително над Странджа планина ще имаме няколко сантиметра. И това е по преминаването на този топъл фронт по средиземноморския циклон. Така, сега за по-дългосрочни тенденции, това, което мога да кажа е, че до 20 януари изглежда, че времето ще бъде по-спокойно, без да има циклони, студени атмосферни фронтове, така че очаквам един период, който ще бъде по-сух, макар че ще има инверсии, тук там ще има мъгли и по-ниски температури, особено рано сутрин, но като цяло така един по-спокоен период до около 20 януари. След 20 януари вече нещата стават доста несигурни, така че ще трябва да следим и да видим дали ще има по-сериозно студено нахлуване. Все пак нека да видим една дългосрочна тенденция в случая от Европейския център по средносрочно прогнозиране, като естествено трябва да имаме предвид, че всичко, което е особено след 6-7 дена напред във времето, е просто една дългосрочна тенденция и няма как да имаме абсолютна сигурност, че нещата ще се развият по този начин. Така че сега нека да видим за цяла Европа. След преминаването на циклона, виждате, той се разпада, студения въздух като цяло остава над България, но вече се поизчерпва и не е толкова силен във височина, след което във височина ще започне постепенно да се затопля и като цяло не очакваме някакви циклони или студени атмосферни фронтове поне до 20 януари. След 20 януари вече тук отиваме твърде напред във времето, но виждате, че Европейският център по средносрочно прогнозиране в момента си обновление дава по-сериозно студено нахлуване около 22-23 януари. Имаше такива обновления и преди, т.е. може да кажем, че има някаква идея за
евентуална зима отново, по-сериозна зима след 20 януари, но това вече са много дългосрочни тенденции и ще трябва да се потвърждава в следващите дни, в следващите седмици. Аз със сигурност ще правя нови видеа, така че може да го и очаквате в следващите дни, когато имаме нова интересна информация за споделяне. С това ще приключа това видео и ви желая прекрасен ден.